И здравейте хора! Аз съм Роман и Давила. И да, днес искам да ви кажа да ми изпращате фен-артове на Фейсбука и който ще е долу в описанието, между другото. Да. И който фенът най-много ми хареса, аз ще ги разглеждам. Ще му направя реклама на съответен човек. Така че, моля, или пишете как сте в YouTube, или си легнете канала, като ми напишете, или просто го напишете на листа. Най-добре да си легнете канала в чата, както и да. Харесайте клипа и се абонирайте за канала ми. Аз като младата Виола, не забравяйте да се абонирате, да оставите един лайк и чао, до виждане, до скоро!